Здравейте, скъпи приятели! Това е първото видео, което снимам за 2024 година. Началото на всяка година е чудесен момент да направим своите планове за предстоящата година. Както обаче знаем, 2020 година ни показва, че понякога не е добре да вземаме толкова на сериозно плановете, които сме си направили за годината. В днешното видео ще си поговорим за нещо, което не сме говорили дълго време в моя YouTube канал. Нещо, което обаче ви говорих доста често в началото на създаването на моя YouTube канал. Ще си говорим за Bulgarian YouTube Filmmakers, общността, която създадахме в началото на 2018 година. Нека върнем малко лентата назад. 2018 година бе моментът, в който YouTube беше в изключително голям подем. Все повече обикновени хора виждаха своите възможности в създаването на съдържание за платформата и промяна на начина ни на живота. Хора като Кейси Найстат, Питър Макинън, Fun for Louis, още десетки ютубъри пътуваха напред-назад цял свят и то благодарение само на умението си да разказват истории чрез видео и платформата, на която качваха своите видеа. Това даде силен хъс на всички нас да се опитаме да създадем нещо, което да промени както нашия живот, така и живота на хората, които гледат нашите видеа. Всъщност от самото начало основната ми лична мотивация да правя YouTube канал е именно тази. Кейси Найстат ме накара да се замисля, че всъщност аз мога да променя живота си в нещо много повече от работа от 9 до 5 в нечий офис на заплата. И ако трябва да съм честен, пътуването е изключително предизвикателно и много интересно. Но нека се върнем на BG YouTube Filmmakers общността. 2018 и 2019 година може да се каже, че бяха нашият меден месец. Изключително много събирания, изключително много позитивно настроени хора, готови да споделят опит, знания и време помежду си. Това даваше много голяма сила на нашата общност. Едно от основните правила в тази група е да бъдем подкрепящи, да подкрепяме хората, които имат нужда от подкрепа. Няма такова нещо като "Абе, що питаш, не си ли чел?" Не. Ако имаш въпрос, задай го, доколкото можем и ще помогнем. Това е основният начин на комуникация в групата, който аз през цялото време се опитвам да поддържам. Както и хората, които са склонни да отделят своето време и знание да помагат на другите. Това е именно и духът на общността, който се опитваме през годините да изградим и да запазим. Но с идването на 2020 година, за съжаление, се наложи доста да забавим събиранията, което имаше своят негативен ефект над групата. Благодарение на общността обаче, аз срещнах изключително интересни хора. Имах възможност да снимам с най-различна техника, да участвам в все по-интересни проекти. 2020 година бе годината, в която стояхме основно вкъщи. 2021 година започнахме да излизаме и да снимаме все повече, докато нещата започваха да отминават с пандемията. А 2022 година вече се движахме с пълна пара и снимахме с различни приятели от общността. Както знаете, от началото на 2020 година аз съм в един такъв личен период на промяна, който е много предизвикателен за мен. Успоредно с общността аз се опитвам да развивам в себе си, като човек, който работи за себе си, търси си сам клиентите и развива всички процеси около бизнесът, който се опитва да развива. Започнахме студиото с Иво. Основната първоначална идея на студиото бе това да е място, в което хората от общността, тези, които нямат къде да снимат, да могат да идват да снимат срещу символична сума. Сума, която щеше да помогне на самото пространство да си плаща сметките, а отделно всеки от нас, който влезеше в студиото, можеше да реализира свои проекти и съответно да изкарва допълнително пари. За съжаление, тази идея не се получи по начина, който ние си представяхме, че ще стане. Затова се наложи да променим самата идея на студиото. Насочихме се повече към продуктово видео и продуктови фотосесии. Започнахме да мислиме за това как самото пространство
може да съществува самостоятелно. Разбира се, през цялото това време сме гледали да подпомагаме хора от групата и не само хора от групата. Тук в студиото са идвали да снимат различни наши приятели, като доста често ние сме или давали символични цени, или не сме взимали пари за това, което хората са идвали да правят с идеята да помагаме. Това винаги е било заложено в нашето съществуване като пространство, тук в Black Tie Studio. Да подпомагаме малки бизнеси, малки предприемачи и приятели, които искат да развият нещо. И когато няма средства, ние сме били на среща да им помогнем. Самата група BG YouTube Filmmakers бе създадена с една основна цел. Хора, които не са завършили надвис в повечето случаи и желаят да се учат да снимат, да имат безопасно място, където могат да зададат своите въпроси, без някой да им се присмее, че не знаят нещо. Именно за това до ден днешен абсолютно забранено е в нашата група да се отговаря на хората по начин, който да ги унизи и да ги накара да се почувстват зле от това, че не знаят нещо. В крайна сметка, идеята на създаването на една общност е хората вътре да се чувстват спокойни и да могат да се чувстват подкрепени. Точно това винаги е било фокуса на нашата група. Не знам доколко сме успяли да го правим, но аз определено съм се опитвал да го правя. И така, дойде 2020. Много от нещата, които бяхме се засилили да правим, трябваше да останат и бъдат отложени за неопределен период от време. Междувременно направихме студиото, започнах да насочвам усилията си към това да търсим клиенти и да подобряваме нещата, които правим тук. Наред с самото снимане и процеси по обработката, се наложи да науча доста неща за това какво означава да търсим клиенти, как да говорим с тях, как да им предложим устойчива услуга, която те да използват в продължение на много време. Това се случи през 2022 и 2023 година. Развитието на студиото ще продължи и в 2024 година. Живот и здраве, разбира се. Но новото, което искам да направим, е да организирам ежемесечни събития за групата, за Bulgarian YouTube Filmmakers общността. За мен това е изключително важно. За мен е много важно да създадем възможност на хора, които искат да се развиват, да имат допълнителни събития, на които да научат нещо. На тези събития ще срещнем хората с различни специалисти, които знаят малко повече в различни сфери на заснемане. Ще ги запознаем с техники и с брандове, произвеждащи различни техники и периферии за заснемане. Ще си правим предизвикателства, които, ако всичко е наред, ще имат бюджет и награден фонд за потенциалните победители. Все неща, които аз исках да постигна още 2019, но някак си нямах нужното ноу-хау и опит в сферата на снимането, за да мога да менажирам процесите по адекватен начин. Разбира се, аз все още уча за това как да организираме подобни събития и предизвикателства, но смятам, че сме доста повече крачки близо до правилната цел и до правилния момент как би трябвало да се направи нещо подобно. Така че смятам, че 2024 година е перфектен момент да опитаме да организираме повече такива събития за общността. За сега събитията, които мисля да направим, са чаленджи, workshoпове на различни теми, са просто събиране и пиене на бири или там какво да ви се пие, тестване на различни техники, запознаване с различни специалисти, които са част от общността, така че да разкажат малко повече за това, което правят и да предадат малко ноу-хау на по-неопитните колеги. Едно от основните неща, които ще избегна да правим в групата и много се боря срещу него, е това егото да ни води. Това е един изключително труден проблем и го казвам най-отговорно. Казвам го, защото когато оставим егото да ни води, много лесно се подхлъзваме по надолнището и нещата стават все по-трудни. Другото, което не мисля, че ще бъде от полза на който иде, но казвам го с идеята да бъда честен,
Общността имаше своите силни и слаби моменти, имаше разочаровани хора, които след 2 години меден месец и настъпване на пандемия по-сериозна, така имаха известно оттегляне от групата. Някои от тях се върнаха, други не се върнаха, но фактите са следните. Когато започнахме, много от нас нямаха нужните камери, нужните знания, опит, проекти. Тази общност даде много добър старт на много хора. Най-малкото да се запознаят с някой, с който да си направят собствено студио и да започнат да работят. Аз знам поне 5 човека, които са успяли да намерят свои партньори и са правили някакви проекти благодарение на общността. И това изключително много ме радва, защото за мен ролята на общността е точно такава. Да събира хората, да им дава възможности. Разбира се, както живота ни събира с някой, така може и да ни раздели. До голяма степен това си зависи от хората и от това в какво състояние се намират в дадения момент. През определен период от време мога да кажа, че има така ups и downs, нали, съответно повишаване на активност, развитие на общността и съответно спадове. Но винаги има един момент от хора, които са така жадни за развитие и винаги са готови да подпомагат идеята за общността. А нашата идея, както ви казах, е да осигурим една среда за хора, които искат да се развиват и няма нужда да се притесняват да задават своите въпроси. Другото нещо, което не е толерирано в общността, това е така наречения drop and go постове, нещо, което аз не съм съгласен да се случва, а именно направили сте видео, хвърляте го вътре, абонирате се за канала, харесате видеото, чао. Не. Подобни постове има много такива групи. Тези групи са групи с призраци. Вътре има едни хора, които влизат, дропват си линка и си заминават и не ги интересува какво ще им каже някой. Не. Основната цел на пускане на видеа в групата, те имат може би 2 цели. Едната е, ако видеото е полезно на хората да научат нещо ново. Другата е, ако искате някой да ви даде съвет и да изкаже мнение. Разбира се, мненията и съветите винаги трябва да бъдат градивни. Неща от сорта на това за нищо не става. Не. Такива неща не е хубаво да се казват и аз не съм съгласен да бъдат казвани. Ако имате да кажете нещо, което не ви харесва и да по-добре дайте съвет как да стане по-добре, отколкото просто влезете с изказване, не става. Няколко човека съм махал от групата така и съм ги махал точно поради тази причина, че аз виждам, че тези хора няма как да се впишат в менталитета и начина на подхождане към подобни ситуации. Те влизат супер рязко, ти за нищо не ставаш, какви сте вие, ти къв си ало. Това не е начин за комуникация, никой не печели от този тип комуникация. Нещо, което съм казвал винаги на хората в групата, дори Иванката Савков, когато беше в групата, много пъти искаше да се кара с различни хора и аз съм го спирал, защото за мен не е фокуса да се караме помежду си вътре в групата, а по-скоро да си помагаме. Но това, което съм казал нееднократно и на Иван и много други хора от групата, много по-лесно е да се делим и много по-трудно и стойностно е да намерим причини да останем заедно и да работим заедно. Именно това се опитвам да правя в групата, опитвам се това да бъде тонът към всички. Разбира се, понякога дори аз правя грешки в поведението си, в реакциите си. Това са абсолютно човешки неща и се опитвам да не се случват често или ако се усети, че съм направил грешка, обикновено се опитвам да я поправя посредством разговор с човека, спрямо който съм допуснал грешката си. Не винаги се получава, но такъв е животът. Животът ни събира и ни разделя и ние трябва да бъдем с ясната идея, че нямаме гаранция за това, че някой ще бъде от самото начало до края с нас и не трябва да се ядосваме на това. Трябва просто да си вземем уроците от различните ситуации и да вървим напред в собственото си развитие. Но ако част от нашето развитие е една общност, която ни подкрепя и ни дава нови възможности, ние помагаме на хора от тази общност, още по-добре.
Така че 2024 година, освен развитието на студиото, на мен като собственик на студиото и бизнес собственик и така нататък и снимащ, ще се опитам да организирам все повече събития за групата, събития, с които да срещнем хора от групата с различни брандове, различни специалисти, събития, на които ние всички да научим нещо ново, а защо не да направим и нещо забавно. Ще се опитам да споделя с вас всички тези неща, които се случват тук в моя YouTube канал. Предстоят няколко видеа от двете събития от миналата година, които организирахме ноември и октомври месец, октомври и ноември, на Nikon и един стоп motion workshop за Benro и Tenba. Доста приятни събития, хората бяха много доволни от самото събитие. Това, което аз срещам като проблем за тези събития е в последствие хората да реализират някакви видеоматериали от гледна точка на заснетите кадри от самото събитие. Обикновено много от хората след това нямат време да седнат на компютър, да прегледат материалите и загубят нещо, но това е пак въпрос на личен избор. Най-важното нещо за мен за тези събития е самото събитие, присъствието, контакта на живо между различните хора, обмяната на знания тук и сега. Така че тези събития ще ги организираме живот и здраве през 2024 година. Предстои един голям чалендж, който планирам. Все още го разписвам. Трябва до края на тази седмица да го споделя с няколко бранда, за да можем да говорим конкретно какво и как ще реализираме по този чалендж. Очаквайте. Надявам се скоро да го споделя с вас, след като го реализираме. Благодаря, че бяхте с мен. Това е едно видео, което говорихме малко повече от обикновено, но за мен това е много важна тема. Трябва да се учим да бъдем отговорни към обществото, в което съществуваме, защото ние не живеем сами, ние сме част от една общност и колкото повече се научаваме да бъдем част от общност и да сме отговорни както към себе си, така и към хората около нас, толкова повече хубави неща могат да ни се случат и живот и здраве ще живеем по-добре. Благодаря, че бяхте с мен. Аз съм Цецо, това е моят YouTube канал, първото снимано видео за 2024. Ще се видим скоро. Отново ще се опитам всяка седмица да има видео. Петък след обед 3:30. Благодаря ви. До скоро. Чао.